Вие сте с предаването Тема. Добър вечер, уважаеми зрители. Наскоро в НДК в София бе организирано есенното издание на изложението за образование "Образование без граници", в което различни фирми и посредници предлагаха възможности на младите хора да се обучават извън границите на България. Дали в Европа, в Америка, дори в далечната Австралия. Тази вечер мой гост в студиото на канал Рила е Иван Върбанов, мениджър на фирма StudyPro България, която осигурява посредничество за обучение и работа в Австралия. Нейните представители проведаха редица семинари в студентските градове в Велико Търново, във Варна, в Пловдив, в Благоевград и София, по време на които запознаха заинтересованите с възможностите за реализация. Как може да се получи образование на високо ниво, с високо платена работа по време на обучението и просперираща кариера след това, след като завършат обучението си в Австралия. Повече по темата в следващите минути. Добре дошъл. Нека започнем с това. Кои сте вие? Коя е вашата фирма и от кога сте на този пазар в България? StudyPro е австралийска компания, като съществува от 5 години. Самият директор на компанията има опит в имиграционните дейности от повече от 10 години. Аз също имам подобен опит, но не е свързан толкова с Австралия. С Австралия моят опит е от 2 години насам. Тясно специализиран в тази насока, по проста причина, че самата дестинация и възможности, които предлага страната Австралия, в момента са най-актуални за българите. Какво правите всъщност в България? Каква е вашата дейност? Има правителствено решение на австралийското правителство влязло в сила 24 марта тази година, което позволява на българите преференциални условия за заминаване и естествено, ако желаят, за оставане и адаптация към австралийската култура, съответно получаване на много добра професионална реализация, също образование на световно ниво, както споменахте в Как така българите привилегировани? Това е нещо изключително необичайно. Българите обикновено сме в последните категории на всичко, нежелани в общи линии. Това, как да кажа, човек не трябва да се застопорява на едно място и да се върти в кръг. Трябва да вижда, да се вдигне погледа и да погледне други възможности, защото българите не случайно, няма значение кой какво казва, кой какво не казва. Има цифри, които никога не лъжат. Те са безпристрастни. След като вземат решение за увеличаване на населението на 2 пъти от 22 милиона и половина в момента на настоящото население на Австралия, ще трябва да станат 42 милиона до 2050 година. В тази връзка те почват да гледат статистика, не кой какво им препоръча. Не чрез естествен прираст трябва да станат двойно повече, а чрез внасяне на умове от граница. Да, и кого искат? Европейци. Защо европейци? Защото това е имидж за тях. Правят едно проучване, статистиката показва, че българите имат най-много учащи се студенти извън границите на родината си и не случайно са и тези нови правила от 24 март. Тоест Австралия широко отворила в момента врати за българските граждани, за разлика от всяка една друга дестинация. Било западната част на нашия континент, Америка, Канада и така. Споменахте ми в предварителния разговор, че има различни категории, в които австралийците поставят държавите. В коя категория сме ние? Това е техния метод да определят кой е желан и кой не е желан. Тоест, как да ви кажа, няма забрани, никой не може да си мисли илюзорно, че чрез забрана ще премахне нещо или пък ще го улесни. Има си финансови лостове. Австралийците, като най-умната управляна държава в целия свят, те са много умни. Примерно, само една скоба да отворя, кутия цигари струва $25 в Австралия. Който иска да пуши, $250 струва един стек, пушете, нали? Няма проблеми, пушете. В тази връзка те разделят 190 държави в света на 5 категории във връзка с това кой е желан и кой не е толкова желан. Те определят субективно кой е желан и кой не е, във връзка с това кого искат на база на това кои хора им трябват, крайна сметка. И да речеме Индия, Китай са категория номер 4. За тях, за да получат виза, има такъв ферман с изисквания, много строги, много като бройка също, като българите от тази година сме в
привилегированата група, наред с англичани, американци, нации от този род. Какви са привилегиите в тази група? Т.е. какви са изискванията, за да може един българин да получи виза? Първо, как да кажа, съвсем минимални бумащини. Една визова процедура, свързана най-вече с много формуляри, изисквания, данъчни оценки на имоти, банкови извлечения и прочее. В случая дори самата процедура не преминава и през посолство. Онлайн става апликацията, дори медицинския преглед, който е задължителен по закон, също става. Резултатите се качат онлайн от оторизирания панелен лекар, както го наричат тук в България. Адски бърза, улеснена, ефективна и добра за нас, българите, процедура. Сега като документи няма какво да ги изброяваме тук в момента какво е необходимо. Става въпрос, че не са 50 милиарда на брой, ами са съвсем ограничени. Изисквате се подобни такива банкови гаранции, защото знам, че в другите категории се изисква да имат наличности. Ето, това е един пример. Просто не е необходимо дори да се показва и банкова гаранция или банково извлечение от сметка, т.е. някакво конкретно доказателство от официална институция, очевидно каквато е една банка, финансова институция. Единственото, което е необходимо, една декларация, да, аз разполагам със средства в свободен текст, подобна на тяхната Starter Declaration, която е в Австралия, но това е просто една декларация, да, естествено, аз мога да се издържам, това е абсолютно задължително, но до там, нищо необходимо като официален документ от банка или от... Българите, факт, наистина учат много зад граница, търсят работа също зад граница, но сякаш избират повече европейските държави или Америка. С какво Австралия е по-добрият избор и вече има ли го този интерес към тази посока, към тази дестинация? Вижте, това е популярно от гледна точка на история, на култура масова, която ни залива тук. Хората предпочитат нещо, което е познато, въпреки че то носи милиарди негативи, спрямо нещо, което има обратно сума маса позитиви, но просто е непознато. Когато има информация, човек може да вземе решение. Без информация може да играе тото 2-5 оттегляне, не е конкретно правилно решение да вземе. Ние за това, във връзка с това правителствено решение на австралийското правителство да отвори вратите за нас българите, затова това наложи отварянето на офиса и нашата дейност изобщо в България, да осведомиме хората за тази нова възможност. За това какво един български гражданин да очаква от континента Австралия. Защото до момента Австралия, като кажете Австралия, с какво свързвате вие? С някаква екзотична държава, някъде си, на огромно разстояние, кенгуру, сърфове, коали, нещо адски екзотично. Да, някакви неща, които са свързани с туристически забележителности повече, отколкото с възможност човек да направи един по-дългосрочен проект за оставане, адаптиране и за живот там. Оказва се, че поне то винаги е било така, но няма кой да информира обществеността и защо хората, които желаят да предприемат някаква подобна крачка в своя живот, че Австралия предлага, без значение с коя страна сравнявате, най-добрите условия за обучение, за работа и дори за живот в Австралия. Така че това е, от тази година, поне ние се стараваме да уведомим хората за тази нова опция, която е... Няма ли криза в тази държава? Как и се отразява толкова коментираната световна финансово-икономическа криза? Австралийците, като гледат по телевизора за кризите в Европа, не могат да разберат дори за какво става въпрос. Стоят, гледат така и не включват за какво и да рече изобщо. Така че да не се зомбясват толкова пред телевизора, да си гледат техния си щастлив човек, защото вие нещастен австралиец няма да видите. Усмихнати, ведри, приветливи, приятелски настроени. Защо? Защото те самите са щастливи хора. Естествено, това лъха и от тях. Криза няма да имат. Защо? Криза има тогава, когато човек... Всичко зависи от управлението и от дисциплината. Когато управляваш без значение компания или държава по начин, по който след взето решение има много странични негативни ефекти, естествено, че ще има и падения или резки възходи и резки падения. Австралия винаги е била адски правилно управлявана държава, много, постоянно и балансирано се управляват. Те не мислят
само ако направим нещо, да го правим на някакви на парчета, някакви проекти, а ако направим нещо, какво позитивно и негативно да очакваме. Един пример. Преди време имах един проект, т.е. всъщност 3 инфраструктурни проекта и трябваше да внесат, грубо казвам, да внесат едно огромно количество хора, за да изпълнят тези инфраструктурни проекти. Защо? За да се включат в бюджета си. Естествено, предложиха ставките им да бъдат 3 пъти по-ниски, отколкото принципно заплащат за този труд в Австралия. Категорично беше отхвърлено това. Излизат и казват, изкуствено да създадем едно гето. Какво да ги правим после тия хора след 5 години? Тоест, ето, предварително се избягват негативните ефекти от едно неправилно взето решение. Естествено, кой го интересува да плащаш малко на един човек? Труда се цени, плаща се повече, но човека, когато разполага с пари, той може да си позволи нещата, които иска да има от този живот. Така че като почнем от най-високо ниво, правителството ниво, компании до личностно ниво, всеки трябва да си прави правилно управление на това, каквото всъщност зависи от него, било компания, било личен живот или държава. Затова нямаше криза, няма и да има, ако продължават в тази дирекция. Тази държава е една от малкото, в които чужденците са желани, в това число и българите. И това е една от най-много националните държави в света. Има, как да кажа, абсолютно всякакъв национален микс от всяка една държава. Българите са желани, естествено, колкото и абсурдно да звучи, защото в Европа всеки знае как се отнасят с нас. Няма какво коментираме изобщо. Дигате телефона в момента, обаждате се на една компания за съдействие за морски персонал. Какъв си ти? Германец 15 000 евро ти, хърватин 10 000 евро ти, българин 5 000 евро. Как 5? Аз същата компания работя, същото време, същите отговорности, дори съм по-лоялен към вас, 3 пъти по-малко. Да, но ти си българин, ти си германец. Това нещо посмъртно не може да се случи в една презокеанска държава, особено в Австралия. Никой не ви цени, никой не ви оценява на това откъде идвате, какво може да правите. Ако стежите на мястото и ако се справяте с нещата, естествено ще имате добър живот. И вие ще щастливи, и вас ще ви ценят. Не какъв сте, откъде идвате. Вашата компания организира поредица от семинари в страната. Аз споменах градовете, в които вие се срещнахте с хора. Към кой бяха насочени? Те повече към студентската аудитория, тъй като факт това са градове, в които има висши учебни заведения, или напротив, и хора, завършили своето образование, също могат да поемат този път? Вижте, студент е много различно понятието, което се употребява в България и в Австралия. В Австралия студент всеки, който запише някакъв курс. Дори един курс по английски език, професионален курс, не е задължително да е висше образование. Студент може да сте на 105 години, може да сте на 25 години. Естествено, тяхното желание е повече по-млади хора да привлекат, т.е. хора до 40 години. Това не означава, че понеже във всеки един град, който вие споменахте, ние на лотариен принцип разигравахме така наречена томбола, да раздаваме безплатни стипендии по английски език за лесно заминаване за Австралия, на абсолютно лотариен принцип, естествено, който участва там. Един от победителите, примерно в Пловдив, е на 55 години. Това, че на 55 не го спира, аз се възхищавам. Но има интерес да замине, така ли? Естествено, това ли значи? Даже той е много така надъхан да заминава, с супер голямо желание. Така че няма възрастово ограничение по една такава програма за, да речем, 45 години и край. Нали, няма такива. Тоест идваха всякакви хора да слушат вашите лекции. Естествено, колкото по-голяма е възрастта, по-малки, как да кажа, по-трудничко ще бъде естествено за неговата адаптация там. Едно е човек да е на 20-30 години, друго е на 50. Не, че е невъзможно, но просто ще има по-трудно. Какви стъпки, след като е взел това решение, какво му казвате за Австралия, нейните плюсове и така, какви стъпки трябва да извърви след това един човек? Най-лесният начин за заминаване, това е с така наречената студентска виза, защото тя е адски бърз процес, както коментирахме, супер улеснен от гледна точка на документацията, не минава през посолство, естествено най-евтиният вариант е за заминаване, т.е. лесен, достъпен начин за нас българите за първоначална стъпка в Австралия, за първоначална адаптация, защото Австралия е адски различна от Европа и от всякаква друга държава. Човек, дори който живял в Америка, като отиде в Австралия,
голяма разликата. Трябва му минимум 2 месеца, за да се адаптира към начин на живот. Просто е различно. Човек наистина трябва време, за да свикне. Така че един 6-месечен период за него специално, за господина, който коментираме, както и за всеки друг е така един оптимален период за адаптация, свикване с начина на живот, с културата, с взаимодействието на различните институции, с това какво да прави, как да прави и изобщо адаптация към новия живот. След 6 месеца да вземе решение. Да, харесваме или не ми харесва, ще отивам в друга локация или нещо друго ще правя. Приема ли се образованието, което ние българите получаваме тук? Приемливо ли е там за започване на работа по специалността? Или напротив, трябва да извървиш от най-ниското стъпало, стъпка по стъпка, за да се докажеш някъде? Абсолютно е приемливо и ще кажа точно как е организирано в Австралия. Само да допълня от предния въпрос нещо. 90% от хората от целия свят, които отидат в Австралия, не като туристи, естествено, решават да останат. Това показва достатъчно. Пак казвам, няма значение кой какво говорил, кой какво си мислял, че цифрите никога не лъжат. Те са най-точният показател за един процес, какво се случва с него. Във връзка с вашия въпрос за образованието, българите имаме много добро образование. Между другото, моят живот така се стекал, че аз повечето от него съм живял зад граница. Мога да кажа, че и средно и висше образование при нас е на много добро ниво. Проблема с образованието в един университет е, че той дава много академична подготовка, много отдалечава от практиката, без значение дали е България, Франция, Германия или каквато е държава, Америка. Хората, примерно, направим впечатление в момента, адски много образовани се. И колегата от Австралия, който присъства с мен на изложението в Националния дворец на културата, на това му прави впечатление, че българските граждани, защото младите хора в България са адски добре образовани, говорят много добър английски език, понеже тук това менталитета е, трябва да имам до 25 години 2 магистратури, да говоря 5 езика, което е грешка. Не, това не е необходимо. Австралийците не го ценят това. Австралийците ценят хора, които те са малко old school, които си тежат на мястото. Може да имаш една диплома по някакъв курс, който те интересува, но ако ти си добър, ако си тежиш на мястото, ти ще имаш добра кариера, ще бъдеш щастлив, ще печелиш достатъчно добри пари. Пак една скоба да отворя. По пътя ни към Варна, когато правихме семинара там, съвсем случайно спираме на Шумен в едно заведение и срещаме абсолютно случайно един австралиец, който мъж на около 50-те години, няма университетско образование, нито бакалавърски степен, нито магистърски, завършил един курс по професия, която него го интересува, професионален, но забележете колко печели. Верно, работи в мините, най-добрата индустрия в момента в Австралия, но $5000 му е дохода на седмица, $250,000 на година, не с магистратури, докторантури и някакви си академични степени. Пак казвам, не че са излишни тези неща, но не е необходимо. Трябва да си кара стъпка. Искат доказване на място. Точно така. Почва се с диплома, ако ти е необходимо бакалавърска степен, ако това ще ни осигури допълнителни $30,000 на година, да, окей, отива учи, но предварително това за мен е загуба на време. Никой не се интересува, защото вие, ако дойдете при мен, и аз съм австралийски работодател, и имате просто една диплома, но с 5 години стаж по специалност, която аз търся, и дойде колегата ви с докторска степен по същата специалност, но току-що излезе от университета, аз взема вас, защото вие ще ми вършите работа, аз знам, виждам го това, а не той. Австралийците не ги интересува кой каква академична степен има, а какво може да прави. Същото както е с националност. Така че българското образование се признава там, има едни специални, те се наричат асесмент центрове, в зависимост от това каква е специалността. Асесмент център за икономисти, за инженери, за икономистите пък те се разделят на различни специалности, счетоводители, маркетинг специалисти и прочее, прочее. Българската диплома който иска оценка, не само на дипломата, на трудовия стаж също в България, не само в България, те естествено са за целия свят тези асесмент центрове, но те са единствената държавна агенция, да го наречем, или институция, която има оторизацията да приравнява образование и трудов стаж, които са извън границите на Австралия, към австралийския стандарт. И те казват, правят една рецензия и казват, за да упражнявате тази професия в Австралия, не ви е необходимо, примерно, абсолютно нищо да учите повече, защото програмите се покриват, както е, примерно, за счетоводителите. Но другата крайност, примерно, са ветеринарите. За един ветеринар, каквото прави в Австралия, няма нищо общо с това, каквото прави в България. И като почнат това като предмети трябва да завършите, т.е. още 3 години се едно наново да си доучват човека. И то не защото на тях така им е хрумнало, защото това е необходимо. Специфика на самата професия. Няма как. Когато се различава абсолютно много ясно, че за да извършите определена дейност, вие трябва да имате и
теоретична подготовка и практична подготовка и те така си дават препоръката къде това може да се Колко извърши. хора са заминали с ваше посредничество, откакто се занимавате? Офиса го отворихме в София, български офис на 18 юни тази година, а иначе в България правихме изложението, което вие споменахте в Национален дворец на културата и пролетното му издание в март месец. Горе-долу около 10 човека на месец се заминават, поне за сега. След тази обиколка, която направихме, нещата са малко още по-добре. Тоест изнасяте извън границите на България по 10 амбициозни, интелигентни, образовани млади хора, които вероятно, както казахте, 90% от тях няма да се върнат. Да, най-вероятно е по-голям процент от 90-те. Вижте, австралийците са умно управлявана държава и това го показва това, че какво се случва в тяхната държава. Минимална работна заплата по закон, на която и да е професия от когато сте на трудов договор, е 49 330 долара на година. Те са си държавата с най-висок стандарт в света за един нормален човек. С тези пари какво може един човек там да прави? Един човек живее като цар или като царица, защото обикновено разходите са около 1000-1500 долара на месец. Говорим за живот, не за оцеляване, нали, с тези пари. Тоест, 1/3 от времето е достатъчно заработените пари да му стигат за живот. Останалите 2/3 са му разполагаем доход. Какво ще прави с тях? Това е още един канал за изтичане на умовете на България, извън България. Това е добре за ума на България, защото света в момента е отворен. Човек търси най-добрата реализация за себе си. Няма значение Австралия ли, Папуа Нова Гвинея или България. Така, да спомена един факт. Баща ми беше влязъл в болница наскоро и ми споменава: виждам тук само стажанти и хора, които са пред пенсия. Нали, основната част от нещата ги няма. Златната възраст липсва. Аз му казвам, баща ми, лекар и тук, и в България е лекар, и в Папуа Нова Гвинея е лекар, и в Австралия е лекар. Но тук един лекар взема колко? 580 лева. И ако трябва да ти поставя някакви инжекции, може би си иска някакви пари, предполагам. Докато един лекар, стажант, този, който те обслужва в момента в Австралия, започва от 130 хиляди долара на година. Това му е старто. Нали? Така че, какво значение има? Ако иска човек да е лекар, защо трябва да стои в България? Нали? Плюс това, какво е България? България е това, където се чувстваш добре. Не е територията България. Ако се чувстваш добре, било в Австралия, било в Америка или където си, това е за теб България. И човека, който това е за теб България, не е държавата България. Вие самият споменахте, че почти целият ви съзнателен живот е минал извън границата на България, но факт, че в момента сте се върнал обратно. Кое ви върна? То не е точно връщане, временните неща стават постоянни, плюс това при нас бизнеса определя местоположението на човек. Това, че в момента сме отворили офис тук, имат нужда от мен самата компания, затова съм и тук. Не, че не мога и тук да живея, България е добре, ако се занимава човек това с което иска и ако естествено и финансите са задоволителни за самия човек, но понеже въпросът е лично към мен, това не означава, че до година това е гаранция аз да стоя тук. Особено, когато става въпрос за един проект, свързан с заминаване в чужбина. Вижте, в България всичко е много бавно, много мудно, случва се нещо, някой ден, някога, може би вероятно. Нали? Просто такъв е ритъмът на живот. Докато в една страна като Австралия всичко се случва адски бързо. Хората живеят на много бързи обороти. Какво мислите в момента след 6 месеца? Огромна разлика има. Защото за тия 6 месеца толкова информация ви минава през главата, че вие се променяте и като начин на мислене, и като изходна точка, от която да вземете решение, защото информацията, която имате, тя ви дава вече различни опции от там нататък. Така че за мен в момента да, съм България, защото бизнесът го изиска от мен. Аз съм щастлив тук, защото правя това, което искам, но това не е гаранция, че до година ще съм тук. Тоест се чувствате граждани на света и смятате, че по принцип хората трябва да се чувстват по този начин. Естествено, и да живеят по този начин. Вижте, някакви популистични, псевдопатриотични неща за мен са адски чужди. Нали, всеки си преценява какво да прави, но за мен човек трябва да е щастлив. Това е крайната цел. И ако някъде се чувства щастлив, без значение дали е в Албания или в Австралия, за него там е мястото му, без значение от каква националност идва. Тези разделения, какво да кажа, окей, те те определят до някъде като старт с определени социални кодове или исторически наслагваности, но това са по-скоро деструктивни, отколкото градивни елементи. За мен правилното е усещането, човек да се чувства добре. Ако се чувства добре,
Давам друг пример с една наша студентка. Тя няколко лета поред, понеже е студентка в България, ходи в Америка на студентски бригади. В момента, естествено, решава да направи нещо различно. Замина за Австралия, естествено иска да се върне. Защо? Освен парите, които изкарва, Австралия предлага много по-добри условия за работа и за печелене на пари, ако това е целта на човек, от която и да е друга държава, включително Америка, двойни ставки и прочее. Но не е това основното, което я кара в момента да стои там тя. И не само да стои, ами просто да не иска да се връща. Тя си намери социалната среда там. Парите не са проблем в Австралия. Изобщо. Приемането не е проблем. Това да си пред. Много важен момент. Тя си намери социалната среда там. Тоест работа вкъщи не е само. Тя е щастлива. Крайната сметка е човек да бъде щастлив. Щом се намерил в социалната среда. Аз познавам много хора, примерно в Щатите или някъде печелят по 100 000 на година. Те са нещастни. Нямате социалната среда. Тая нужда, която човек има, когато вече няма материални проблеми, когато не има пука дали му горяла колата 50 на 100 или 10 на 100, тогава на преден план не са за това. Къде си пред, с кои хора се събираш, с кои хора работиш. Това е важно за един човек, крайна сметка, когато за един нормален човек, да го наречем с нормални заплати, а не да се чуди как да оцелява и кое колко му струва и прочее. Така че много е важно човек да се намери в социалната среда, без значение къде е. Било България, било в Австралия. Австралия предлага уникална възможност от тази гледна точка, защото тя е адски диверсифицирана държава от гледна точка на националности. И няма този срещу този, тази нация срещу тази нация, както примерно тук в Европа, или аз съм граф, пък ти си не знам какъв, някакви снобарски изпълнения от рода. Един милионер, милиардер може да си говори както вие и аз, това са нормални неща, защото той знае човека откъде е тръгнал, ако имате общ интерес, разбира се, за да прекарате време заедно, но дори в социален кръг това е абсолютно възможно. Това е хубавото на една презокеанска държава в сравнение с стария континент. В края на нашия разговор, къде хората могат да получат повече информация за вашата работа, да се свържат с вас? Имате ли сайт? Да, имаме сайт. Може да всеки един браузър да се отвори, да се напише името на нашата компания StudyPro или www.studypro.com.au за Австралия или чрез Facebook също. Как хората да отличат истинската от фалшивата подобна посредническа компания, защото факт, че има много такива, които се занимават с това в България и факт, че има много хора, които са пострадали и са недоверчиви към подобен род. Вижте, хората правилно правят, че така са адски недоверчиви, защото проблема не е в хората, проблема е, пак казвам, в управлението на самата държава. Държавата няма регулация на нито една дейност почти. Винаги съм се чудил защо абсолютно всяка една професия, примерно в една страна като Австралия или в Щатите, има лиценз. Лиценз да бъдеш водопроводчик. Без лиценз ти не можеш да изпълняваш тая дейност. Лиценз да бъдеш миграционен агент, каквито сме ние. Регистриран миграционен агент. Тоест, ти можеш да имаш знанията, но какво на теб те отличава? Кой е знака? Каква е държавната регулация на тебе да ти позволява и да ти удостоверява, че закона, че хората могат да ти вярват. Да, закона, който определя подобни отношения, ти си наясно с него, ти имаш право да прави. Примерно ние като регистриран миграционен агент, за да имаме това право да упражняваме тази дейност, ние сме длъжни всяка година ходим на училище, плащаме такса, защото има промени в правилата, които уреждат подобни отношения. Това гарантира на един клиент, който е дошъл и търси съдействие за миграционна процедура или за каквото и да е свързано с стъпка за работа, обучение или за живот в чужбина, че той ще получи привилегиите, правата, които са зададени от правителството на съответната страна по закон. Това на него е гаранцията, лиценза. Тоест, когато се отиде в една фирма, която упражнява тази дейност, първото е: ти имаш ли право да упражняваш тази дейност? Лиценза задължително трябва да се гледа. Защото лиценза е знака, че тая компания... Докато това в България го няма. Но не е виновна компанията, не са виновни хората. Виновна е държавата. Идва при вас, вие искате да си купите една къща в момента. Идва при вас един агент за недвижими имоти. Кой му е дал правото да изпълнява тази дейност? Знаете ли или не знаете дали има знанията, които на вас ви трябват, за да си получите информацията, да се вземете решението? Няма какво да го достовери. Хванат от улицата или пък има висше образование, няма значение какво е. Той може да си има знанията, може и не. Старта не е въпросът тук да има различен старт. Няма значение откъде тръгват хората. Въпросът е да има знак точен под формата на лиценз, който да удостоверява, че той е с необходимите знания, за да може вие да знаете, че ще си получите информацията и качеството на услугата, които закона за подобно съдействие определя.
Без лиценз не коментирам. Така че... Тоест хората трябва да бъдат много предпазливи в избора си. Абсолютно. Какво означава фирма, фирмичка? Първата работа, когато един човек търси подобно съдействие, това е да си напише домашното. Т.е. да провери коя е тази компания, да вземе някаква обратна връзка от хора, на които им съдейства, но въпреки всичко най-основното нещо е лицензия. Правото ти да упражняваш определена професия. Без него просто риска е огромен. Така че това е начинът те да се предпазват от този хаос, който съществува тук в България и поне някаква регулация да видят. Няма ли лиценз, по-добре, абсолютно си на тяхна отговорност, нали? Но влизат в едни води, където нещата не изглеждат много добре за тях. Благодаря ви за този съвет, благодаря ви за разговора. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че избрахте канал Рила и предаването Тема.